Здравейте, приятели! Днес ще ви показвам моите нови две скуишита. Ето първото мое ново скуиши. Ето такива лапички има вътре. Ето само да ги извадя. Ето първата. Следващата лапичка малка е тази оранжевичката. Третата е ето тази зелената. И четвъртата последна е синята. Следващото второ последно скуиши е ето това. И мога да ви покажа още мои скуишита. Ето в третото скуиши е ето това коте. И четвъртото скуиши е ето тази торта. Ако ви харесва... не, чакайте. И ето това, което аз съм го направила. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, напишете в коментарите дали искате още такива видеа да си купуват скуишите и там да качвам още едни и същи такива видеа. Напишете в коментарите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Чао от мен! Обичам ви!